ден. Вие гледате предаването Важните. Аз съм Ралица Дикова. 145 000 двойки у нас имат някакви репродуктивни проблеми. Това обяви в началото на годината председателката на фундация Искам Бебе Радина Велчева. Около 40 000 от тези семейства могат да се здобият с рожба, само ако получат донорски яйцеклетки. 1000 жени в цялата страна вече са заявили готовност да дарят генетичен материал чрез фундацията, допълни още Велчева. По-късно стана ясно, че има предвидени допълнителни 5 милиона лева за фонд инвитро през тази година, което според заместник председателя на Здравната комисия в парламента Даниела Дариткова означава, че могат да се финансират още 1000 репродуктивни процедури. Дариткова посочи още, че процента на успеваемост на процедурите при двойки с репродуктивни проблеми е голям, което предполага, че през 2015 година ще се родят около 3000 бебета повече. Най-важното обаче е хората да разберат, че репродуктивните проблеми не са изпитания само за семействата, а проблем, който трябва да бъде ангажиран и ангажимент на цялото общество. Представям ви нашия гост днес, членът на управителния съвет на фундация Искам Бебе и координатор за Пловдив Вера Вълджева. Разбира се, очаквам вашите въпроси и коментари на телефон 032-260-485. Добър ден, благодаря, че приехте нашата покана да ни гостувате по тази изключително важна тема. Аз многократно съм казвала, че е такава. Аз изключително благодаря за поканата. За мен е голямо удоволствие да съм тук сред вас. Да започнем първо с нещо, което предполагам, че много двойки го знаят, но ще има и такива, които не го знаят, защото в община Пловдив има създаден специален фонд, от който могат да се възползват някои от нашите зрители, пък и пловдивчани, които имат такива проблеми. Колко обаче работещ е този фонд? Сега, с две думи само да кажа, че наистина е много важно хората да знаят, защото фонда, тази общинска програма в Пловдив конкретно беше създадена в края на 2012 година, т.е. работи 2013-2014, сега е трета година, но за разлика от много от другите 40 такива общински програми в други общини, нашата програма, аз малко така крайно, може би бих прозвучала, но като пловдивчанин, даже ме е срам да кажа, че аз като член на управителния съвет на фондация Искам Бебе координатор за Пловдив, за този голям град, който ще е бъдеща европейска столица на културата. И втори по големина, поне за сега. Да. Всъщност няма адекватна политика на нашата община по този въпрос и имам чувство, че тази програма беше създадена просто за да се каже, че я има. И че другите градове имат, не можем ние без нея. Да, значи за рамките на, за ранга на такъв град като нашия, за да работи нормално една такава програма, чисто бюджет, като бюджет, сумата трябва да е между 100 и 300 хиляди лева. На двойка нормалният принос, защото общинските програми, за разлика от Националния фонд, са, те са за подпомагане на дадени процедури, които не са финансирани от държавата, не с идеята да се финансират 100%. Тоест, ако дадена двойка има нужда от донорско инвитро, за което вие споменахте, каквито 40 000 души в България имат нужда, държавата тези процедури не ги финансира никак. Едно донорско инвитро в България струва много рядко 5-6 000 лева, в повечето случаи между 7 и 12 000 лева един опит. Тоест, ако държавата, ако общината благоволи да даде 2 000 лева на тия хора, те трябва да намерят между 5 и 10 000 от себе си, за да направят един опит. А не винаги първи опит е успешен. Тоест, ние винаги говорим за дофинансиране и за подпомагане. Но всъщност в Пловдив общината определила сума до 1000 на двойка. Първо. Второ, бюджета е 30 000 тази година, което е изключително малко. Миналата година гледах интервю на председател на Здравната комисия, мисля, че се казва доктор Христозов, ако Димитър не се Христозов. Лъжа. Да, на който той каза, че хората се срамували. Значи, не знам в кой век живее този човек. Ние работим от 8 години в България. Това със срамуването тук там се случва, но снощи имахме събитие в Смолян. Дори хората в Родопите и в малките села вече се отварят и търсят помощ, защото когато една жена и едно семейство осъзнае, че искат да станат родители, няма власт на света, която да ги спре. И това със срама вече е една стигма, която ние успяваме да преодоляваме. По-скоро липсата на информация, мисля, че спира хората първо. И второ, това, че сумата е доста малка, а има едни относително нормални изисквания. Хората да докажат, че са жители на града,
да докажат, че няма задължение към държавата, общината, че не са осъждани и такива някакви, които са, нямаме нищо против тези изисквания, те са съвсем нормални. Медицинските критерии, които са посочени в правилника, също са добри, но има несъвършенства. Ние сме писали многократно писма до община Пловдив, адресирани и до кмета, на които или не получаваме абсолютно никаква реакция, или получаваме някакви абсурдни отговори от рода на, че програмата е прекрасна, няма нужда от корекция. Да кажем още веднъж, кои са тези несъвършенства? Да, ще кажа. Те са, първо, че бюджетът е малък и парите са много малко. Второ, в Пловдив е единственото място, където хората още при кандидатстване трябва да докажат разход. Тоест, ти питаш някой дали ще ти помогне за нещо, а той иска още когато го питаш да му представиш документ, с който досредаш, че вече си го направил. Това е някакъв абсурд. Аз съм член на няколко общински комисии. В Асеновград, в Смолян, на други места съм консултант в България. Направихме програма в Тутракан, консултирам Панагюрище, Казано, въобще координирам България всички 40 програми. Нормалното нещо е, когато една двойка има предстояща процедура, за която е затруднена, ако иска да подаде документи да кандидатства в една община, да спази уговорния срок, да подаде документите, да предостави медицинската документация, че отговаря на критериите, но след като бъде одобрена, тогава да направи процедурата и да представи документи. Другото нещо, което в Пловдив се случваше доскоро и беше абсурд, осребряваха се касови бележки с задни дати. Касовата бележка не е първичен счетоводен документ. В правилника беше записано, че трябва да се осребряват, да се представят първични счетоводни документи. Направиха една промяна миналата година по предложение също на доктор Христозов. И тя гласи, че трябва да се замени понятието първичен счетоводен документ с понятието фактура с касов бон, което също е липса на компетентност тотална. Който е учил икономика или счетоводство, всеки знае, че фактурата е първичен счетоводен документ, но тя може да бъде платена в брой или в банков път. Тоест това, което в момента е направено, също не е добро. И другия момент е, че има тук няма възможност за финансиране на двойките на операции. Не пожелаха да включат в правилника операциите, защото казаха, че по закон здравната каса в държавните болници правили операции. Но лапароскопиите, хистероскопиите, високотехнологичните ново поколение операции се правят в специализираните центрове с добра техника. Те обикновено се доплащат. Дори да има договор с касата, между 600 и 1000 лева доплащаме. Мен тази година, февруари, аз бях оперирана за пореден път в инвитро центъра, в който се лекувам. И там, за да може комбинирана лапарохистероскопия да ми се направи, доплатих 1000 лева. Това общината не би ми го финансирала. Другото, което... Аз съм пациент с нужда от донорски яйцеклетки, за да зачена. Аз не мога да стана майка без дарени яйцеклетки. Това са много други такива семейства са в такава ситуация. Държавата не го финансира, но в правилника на община Пловдив също това нещо не фигурира въобще. Помолихме ги да го допълнят. Те отказаха. И всъщност усъкътена е нашата програма. Най-болното е, че няма диалог. Има какво да се направи, можем да помогнем, знаем какво трябва да се усъвършенства. На този етап абсолютно няма никакъв диалог. Аз, запознавайки се с темата, която ще правим предаване, влезнах и видях, че всъщност всичките документи, които се подадат, се одобряват от общинска комисия. В тази общинска комисия, освен доктор Димитър Христозов, не видях друго медицинско лице. Всички други съветници, които влизат в тази комисия, бяха какви ли не, но не и доктори. Трябва ли да се примирим все пак, че се отпуска нещо или трябва да се борим? В никакъв случай никога не се примиряваме, винаги се борим. Тъжното е, че вече трета година за сега не сме успяли да постигнем особен ефект. Най-вероятно в момента се така надига едно обществено недоволство по тази тема и най-вероятно вървим към една сериозна така обществена реакция. Дали ще е в формата на пресконференция, дали ще е някакъв вид протест, но днеска ми писаха момичетата от... Ние правим ни групи за емоционална подкрепа на двойките с репродуктивни проблеми в Пловдив. В момента върви такава седма група в Пловдив, която се финансира с цялото фондация Искам бебе, за това не сме занимавали нашата община. Тези групи работят от 2008 година. Познаваме нуждите на хората отблизо и им помагаме те да стават родители. Току-що ми съобщиха, че са родили едни близнаци дълго чакани в Пловдив, да са живи и здрави, на Симонка и Стоянчо, момиченцата и момченцето. Но наистина има нужда и от емоционална подкрепа, и от пари. Това, което хората са решили, ме уведомиха днес, че ще предприемат мерки община Пловдив да разбере, че това, което прави, не е окей. Проблема с
Програмата в Пловдив и с комисията не е толкова само, че няма лекари. В повечето комисии, по тъй наречените фондове инвитро, няма кой знае колко лекари. Понякога каним лекар, който да е консултант. Примерно в Асеновград поканиха шефа на тяхното АГ. Сега в Смолянската комисия поканиха такъв лекар. Но те самите, като важният момент е представител на неправителствената организация, която в случая е Фондация Искам Бебе, ние абсолютно доброволно консултираме тези комисии и биваме техни членове абсолютно безвъзмездно. Всъщност тук е ценният момент ние да сме там, за да им помагаме, защото дори лекарите, които не работят инвитро, това е много тясна сфера в медицината, те няма как да имат... Те никой от тях не се нагърбва. Те казват, ние сме гинеколози, но има неща в инвитро, те откъде да знаят правилника на Националния фонд, критериите, какво се случва с жените над 43 години, защото държавата спира да плаща, какво значи изчерпан яйчников резерв от гледна точка на инвитрото, какво правим ако една жена е с хидросалпинг, какво значи това понятие за инвитрото, защо пречи. Нали? Има много детайли, които са много важни. Тоест, ако тази комисия, в момента тя е само от общински съветници, аз смятам, че това е един от проблемите. Повечето работещи добре комисии в България са съставени от известно количество служители на общината. Примерно, директор, дирекция здравеопазване, един административен също служител, при който да постъпват документите, този човек да ги оглежда административно, да търси нашата подкрепа за медицинската документация, понеже много хората, като кандидатстват предварително, не знаят какво точно трябва да представят, защото те трябват етапни епикризи, какъв е етапа на лечение на дадената двойка, какво се случва, да го докажат с определени документи, за да е всичко изрядно, за да може комисията, в момента комисията почти дава на всички еднаква сума. Аз смятам, от Искам Бебе смятаме, че това не е правилно. Всяка двойка, нейният път е много индивидуален. Има хора, които първо тръгват по пътя, имат нужда от инсеминация. Тя струва примерно 500 лева на тях и 300 лева да им дадеш за помощ. Има други двойки, които отиват на донорски витро, което е 10 000 лева. Хубаво е за тези двойки да има определена по-висока сума. Примерно в Смолен сме определили до 2500 за двойките, които са за донорска процедура. Т.е. сумата е различна от тази, която е за другите двойки. Съвсем нормално. Как стои Пловдив на фона на другите общини? Като сума. Ти казахте... Пример, да. Асеновград даваме до 2000 лева на двойка и годишно се разпределят около 40-40 няколко хиляди. Вече от 2012 насам вече имаме 9 бебета, чакаме. Пример, Благоевград, който е доста по-малка община от Пловдив, но имат отношение към темата, стартираха с 100 000 по 5 000 на двойка, видяха, че не достигат, направиха сумата 150 000, пак не стигнаха, сега в момента, последните 2 години, около 180 000 разпределят. Бургас, между 150 и 200 000 годишно. Има и малки общини. Панагюрище, например, стартираха с 20 000, три двойки кандидатстваха, по 7 000 на двойка дадоха. Втората година отидоха да кандидатстват 4 двойки, по 5 000 на двойка. Сега увеличиха на 30. Стара Загора, Велико Търново, които са по-малки общини, вече са с между 50 и 70 000 общински програми. Варна. Имаше един голям период, в който имаше проблем с програмата и тя не функционираше. Когато се заговори за нов кмет, ние направихме среща, нашия там регионален представител, момичетата, и кмета прие при сърце, мисля, че Портних Иван се казва, Портних, Иван да. Портних, да. При сърце нещата, определиха бюджет 100 000 лева и вече втора година гласуват във Варна 100 000 лева до 2000 на двойка, като с предимство се ползват двойките, които не могат да ползват държавно финансиране, жените с изчерпан резерв и донорските програми. Тоест има диалог. На фона на всичко това, тази година за Пловдив, 30 000 лева по 1000 лева на двойка. Това, което искам да вмъкна, е много важно, защото много често, като правим разговори в Пловдив, всички казват, не давайте други примери, какво става с София. В момента водим разговори много така напреднал стадий с госпожа Фандъкова за София и предстои съвсем в обозримо бъдеще гласуването на една програма, която ще е уникална за България и там ще бъде обърнато специално внимание на жените, които и двойките, които имат нужда от донорски процедури, като ще бъде обърнато внимание на грижата за жените, които стават донори, които трябва да са вече майки, родили до 34 годишна възраст. Те ще имат право на профилактични прегледи в общинските болници, но всъщност тази програма ще финансира минимум 20-30 двойки за донорски инвитро процедури. Това, което е вакуум от гледна точка на държавното финансиране. Много благодарим на това, което се случва в София и дай Боже, община Пловдив да последва този пример скоро. Надяваме се, защото определено
аз в самото начало казах, че това е проблем, който трябва да бъде ангажимент на цялото общество. Вие казахте, че вече се разчупват рамките на понятието здравословен проблем. Така е. Той е социален даже вече. Все повече хора си дават сметка, че това е обществен, социален, демографски проблем, защото тези дни по медиите се заговори много активно за проекта Майка на време. Предполагам, че и вашите зрители са станали свидетели на това. Заформя се така, надига се една вълна на стремежа ни да образоваме. Ние много години говорим, но на голяма степен хората, като чуят фондация Искам бебе, единствено остава с впечатление, че това касае хората, които искат да имат деца вече. Или пък не касае тези, които имат, или тези, които още не са готови. Но всъщност това, което ние се опитваме да говорим през цялото време и сега вече все по-сериозно се заговаря, че първо отлагането на майчинството е много важен социален проблем, който се заражда, защото ако е било нормално доскоро една жена да роди първото си дете между 20-25, максимум 30 години, напоследък наблюдаваме, при нас идват хора за консултация, които са подминали, жената е подминала 40 годишна възраст. Рязко спадат репродуктивните функции на жената след 35. Първо, хората трябва на време да си дават сметка. Второ, цялото общество наистина трябва да си даде сметка, че това е много мащабен проблем. Наистина България е застрашена от сериозна демографска криза и ние не оспорваме, че има нужда да се работи в много други социални сфери и сфери на здравеопазването. Но това да се ражда живот и да има българи, безспорно е опира бъдещето на България, защото всички говорим за старяване на нацията, за по-късно пенсиониране и така. Но ако не се вземат мерки сериозни и адекватни за това да популацията да се поддържа, грубо казано, наистина ще имаме много сериозни проблеми в цялото общество в бъдеще. Двойките с такива проблеми нарастват. А достатъчно ли са клиниките и по-скоро достатъчно добре подготвени ли са специалистите, които работят в тези клиники? Имаме около 30 български клиники, да не пропусна, че станаха, непрекъсто има нови, да не са 31, примерно. На световно ниво са много от нашите клиники. Не всички са еднакво добри, разбира се, но има достатъчно много информации в интернет. Mm-hmm. Хората могат да получат обратна връзка за това каква е успеваемостта на всяка клиника. Ние се борим тази успеваемост. До сега се ползваше процента на бременностите. Хубаво е обаче в бъдеще да се наблегне на процента живородени деца вкъщи. Така, да, това ще я да питам. Реална ли е тази успеваемост, която се дава от клиниките? Няма ли нужда от нещо като регистър или като някакви по-официални данни? Да, има нужда и това беше един от мотивите, когато подехме разговор и инициатива да се създаде Националния фонд за асистирана репродукция. Първо, защото до тогава държавата отричаше проблема и неговия мащаб. От друга страна, е много важно хората, кандидатствайки там, всъщност това е един вид своеобразен регистър, тъй като всъщност няма как да бъдат приброени двойките, които още не са пробвали дали имат проблем. Това е тънкият момент, че всъщност ти не спадаш към една група, ако ти самия не се приобщиш към нея. И не можем всъщност да приборим предварително всички хора. В Европа статистиката показва, там се води от години, нали, коректна статистика, че всяка шеста двойка в репродуктивна възраст има проблем. Така вот, една от шест. Регистъра, който постепенно се получава чрез Националния фонд, дава яснота каква е успеваемостта, там е ясно, нали, колко хора са забременели, но това, което се опитваме да направим в бъдеще, и сега се говори много усилено и Радина Велчева участва и в разговори в парламента и в здравната комисия за въобще да се работи за майчино и детско здравеопазване, да има проследяемост. Които са хора са имали репродуктивен проблем, освен че са забременяли, родили ли са, детето доносено ли е, не ли, защото понякога се спекулира как повечето деца от инвитро били доносени, как повечето деца от инвитро така. Нека да сме наясно, това е истина ли. Също има организация национална за нашите недоносени деца. Те това също казват, че децата не се завеждат на регистри след време. Едно дете с дадено заболяване няма история, че то е било недоносено, какво се е случило. Бихме се радвали, като се роди едно дете, да автоматично да става ясно някъде, не в цялото общество, но да има някаква отметка там. В ЕГН-то ли нямам идея точно как ще бъде заложено, но че това дете е заченато инвитро, за да има проследяемост наистина и да има прозрачност, какъв е успеха на инвитро процедурите, в какви възрастови групи и кой, примерно кой център, колко е добър,
Защото в крайна сметка хората имат право да знаят. Да, аз питах и за това и за специалистите, защото ние всички вече знаем, имаме все пак култура, си мисля вече българите. Да. Има доктори, при които има големи опашки, чака се много време. Има при такива, които може да учиш и да влезнеш. Веднага, да. Така е, понякога хората се шокират, че в някои клиники трябва да чакат 6 месеца или година за първичен преглед. Но всъщност никой не е луд в днешно време среди на опашка, ако няма смисъл. От друга страна има нови центрове, които набират скорост много бързо. Те са с международно участие. София направиха, няма да казвам имена, да. В Пловдив също има международен център. Това са центрове, които се ползва световен опит. Но и българските клиники имат вече много добри успехи. Хората непрекъснато, лекарите ходят по конгреси, образоват се. Сега в момента, следващата седмица е ЕШРЕ конгреса в Лисабон. Миналата година аз бях в Мюнхен, беше, мисля, 20-ти юбилейен конгрес. Да, развиват се нашите лекари, ембриолози, екипите. Това е другия важен момент. Инвитрото и лечението на безплодието е екипен процес. То не опира само до един гинеколог. Опира до много добри ембриолози, добра техника. Даже това, което ние повтаряме от години, комплексният подход включва дори грижа за душата на пациента, емоционална подкрепа. В много малко от българските клиники, 30 на брой, има психолози, които да се грижат за пациентите по време на процедурите или просто когато са на операция. Искам бебе прави такава програма вече 8 година и през нашите групи са минали над 500 човека. Вече първите групи, аз направих анализ преди 2 години, отчитахме програмата. Първите групи, които са стартирали 2008 година, от 12 участника в групите Варна, Добрич, Шумен, имах и анализ Пловдив, вече са единици жените, които не са майки. Дали ще родят или ще осиновят, няма значение. Въпросът е, че семейството вече е пълноценно и акта на родителстването, отговорното родителство е вече на лице. Няма да правим анализ и да говорим за това какви са причините, какво трябва да направят жените, защото многократно това е било тема на други предавания и всеки може да влезе в интернет и да прочете. Чисто човешки, какво се случва емоционално и психологически, когато двама човека разберат, че има проблем? Кой се чувства по-зле? Първоначално има един много сериозен шок. Това мога да окажа отличен опит, въпреки че съм относително, как да кажа, оправен човек. Винаги съм била с самообладание, не съм се панирала пред трудностите, така съм научена да съм борбена. И много от хората, които срещат този проблем, са такива. Но когато чуеш това нещо, звучи ти като присъда. Наистина в началото е изключително, изключително тежко и преминава доста време, докато успееш да се справиш с това да си кажеш, добре, има проблем. Дай да видим рационално какво може да направим. Защото болката е огромна, сърцето кърви, двойката страда, понякога хората се десоциализират, затварят се, не се виждат с близки, които имат деца, с бременни жени. Имам приятелки, които ми казват, че буквално не могат да понасят буквално, че не могат да понасят общуване вече с такива семейства деца. В някои семейства се причупват отношенията между мъжа и жената. Много често, когато фактора е мъжки, тъй наречения, мъжете пък подсъзнателно свързват проблема с сперматогенезата, с репродуктивния си проблем, чисто с потентността си. Това става после един омагьосан кръг. И всъщност тук е момента на емоционалната подкрепа. Първо, да намериш хора, които да те разбират. И в нашите групи точно това се случва. Има тази взаимопомощ и разбиране. Няма нужда да обясняваш какво ти се случва, защото всички са в това положение. Механизмите за справяне. Виждаш как хора в понякога дори по-тежка медицинска ситуация от тебе, в по-тежка финансова ситуация от тебе, как се справят и се борят и не се отказват. Това действа много мотивиращо. И това, което искам да кажа на хората е, винаги има надежда, вярвайте, борете се, надявайте се, наистина има смисъл. Аз самата се боря вече, не знам колко, 12 години и при нас също има надежда в момента, въпреки трите загубени бременности, които имам досега, падаме и ставаме отново, но заедно и дай Боже някой ден и нашата мечта да се сбъдне.
Дай Боже, искрено ви го пожелавам. Да кажем няколко думи и за донорството на яйцеклетки. Започнахме с тази тема. Трябва да се говори, да мотивираме повече жени да го направят, защото определено има нужда. Да, факт е, че като че ли дефицита на информация, според мен, е по-скоро нещото, което досега спираше жените и мъжете да даряват, просто защото недостатъчно беше стигнало посланието до хората, които нямат проблем, че те самите могат да станат причина да се роди едно детенце. Когато обществото се говори, колкото е по-зряло едно общество, толкова по-вероятно е нещата да тази съпричастност да я има и хората, които нямат проблем да кажат, да подадат ръка на другите. Аз искам, да. Обикновено хората така измиват съвестта си по Коледа и по Великден с някакъв SMS. Mm-hmm. Но всъщност тук не опира нито до пари, нито до друго. Просто трябва да си дадеш сметка дали ти искаш да помогнеш на някой абсолютно непознат, защото донорството в България е анонимно, доброволно и безвъзмездно. Жените е хубаво да са, трябва всъщност да са родили, да са до 34 навършни години. Правят се изследвания, които показват техния резерв, правят се генетични изследвания и други, които да установят дали няма някакъв проблем и ако всичко е наред, жената се подлага на една лека стимулация, като за нормална инвитро процедура. Най-важно е да кажем, да. Не е страшна, не е безболезнена. Не е страшна, не е болезнена. Жените, които минават през това и след като вече мине щастливия момент на пункцията и те са дарили яйцеклетка и надежда за живот, те споделят, че това е момент, който е сравним единствено с раждането на децата им. Просто не могат да го сравнят с никакъв друг момент и са изключително горди и щастливи от това, което са направили. Много често го правят втори и трети път, стига да позволява здравето и времето, нали, да са достатъчно млади. При мъжете няма никакво ограничение, освен това да са навършили 18 години. Просто трябва да отидат да си направят изследване и ако сперматогенезата им е добра, ако нямат генетични други полупредавани инфекции, те могат да станат дарители по много по-лесен начин, даже от жените. Още нито някой ги стимулира. Супер лесно е. Така че направете го, струва си. Дарявате живот. Има разни табута. Как децата може ли след време да се срещнат? Как така? Когато моя мъж си говорихме дали да стане донор преди години, той, например, не се притесняваше толкова това, колкото че частица от него ще живее някъде и той няма да я познава и казваше как ли ще се грижат тези хора за това дете. И тогава всъщност стигнахме до единодушно, че ще се грижа с цялата любов, на която са способни, защото те са в нашата ситуация. Това е най-чаканото и най-желаното нещо. Това ще е едно осъзнато родителство в бъдеще. Така че в крайна сметка той стана донор и мисля, че е изключително щастлив от този факт. Аз също съм много по-спокойна сега. Какво друго? Просто си струва, наистина си струва да бъде направено. Какво ви е мнението за всички онези форуми, в които жени си говорят, консултират се, поставят си една на друга диагнози? Това по някакъв начин не пречи ли после в по-нататъчния ми път? Има хора, които предпочитат да запазят своята анонимност и там се чувстват по-добре. За мен лично няма нищо по-ценно от личния контакт, от това всеки да застава с лице за думите си и ако твърди нещо, то да го твърди открито. По форумите понякога може да срещнеш много противоречиви мнения и няма как да разбереш кое всъщност е истинско. Хубаво информация да е обективна. Обективна информация могат да дадат компетентни лекари или пациентските организации, но те да я са обобщени и със заключение да бъдат направени. Така че трябва малко да се внимава с форумите от тази гледна точка, че човек може да получи информация, която да не е достоверна, от друга страна има момичета, които споделят, че се натоварват. За други е изключително полезно. Така че. Но тук е най-важно да уточним едно. Всеки случай е различен от другия. Абсолютно. И никога не трябва да се сравняваш с другия човек, който дори да има същите симптоми или пък същата диагноза, всичко може да бъде различно. Също не бива да си самоназначаваме лечение или пък. Някой има един къв си хормонален проблем, ето се обърни към специалист, момичета, какво ви казаха на вас? Нали? Това не е правилно. Нека търсим добри специалисти, компетентни и отдеве исках да кажа за мита с срещането на генетичните деца, сега ми изплува. Както и по форумите понякога си позволяват жени да си търсят донори
И те си позволяват да правят процедури, т.е. момента със анонимността по някакъв начин е опорочен. Това не бива да става. Когато ние осиновяваме, обществото абсолютно добронамерено към идеята на осиновяването, Радина Велчева, например, осинови нейната прекрасна дъщеря Йоана, да е жива и здрава. Йоана е, мисля, 10-то изоставено дете в едно същото семейство. Тоест Йоана има 10 кръгли братя и сестри, след нея се родиха още едно или две деца, които също бяха изоставени. В крайна сметка, по българските там законодателства не им разрешиха осиновяването на братчето. Тоест, ние сме склонни да осиновяваме с идеята, че може да има кръгли братя и сестри. Донорството по никакъв начин много по-малък е риск от генетично сходство. Трябва да завършваме предаването. Добре. Мен ми се ще едни последни думи към онези жени, които плачат на екрана сега, докато ни гледат. Със сигурност ще има и такива. Ами, аз като пациент и като жена, която се боря толкова години, и като жена с доста тежък случай, ендометриоза и нужда от донорство на яйцеклетки, мога да кажа, момичета и момчета, струва си. Подайте си ръка, повярвайте, търсете правилния лекар, защото всеки трябва да почувства със сърцето си лекаря. Той е хубаво да е компетентен, но разбира се, да се чувствате добре с него. Намерете вашия лекар и се борете. Не се предавайте. Всички заедно можем да постигнем чудото на живота. Аз ви благодаря за тези думи. Надявам се, че бяхме полезни. Благодаря ви, че бяхме заедно. Знаете, гледайте ни понеделник, сряда и четвъртък от 13:30. Довиждане и останете с програмата на DCTV.